Здравейте, аз съм Байгуко. Днес ще ви представя хомункулусите от анимето Fullmetal Alchemist Brotherhood, наредени по сила. Преди да продължим с клипа, да ви напомня да се абонирате, за да подкрепите това, което правя. Напишете долу в коментарите какво бихте искали да видите от мен. Само да предупредя преди това, има спойлери. Хомункулусите бяха основните антагонисти на серията Fullmetal Alchemist, с потенциалното изключение на Greed. Всеки от тях беше пропит с огромна сила на философския камък, давайки им свръхестествени способности, които биха ги направили страховити противници дори на страната на най-добрите войници на Аместрис. Но първо да обясня за хората, които не знаят какво е хомункулус. Хомункулусите са резултат от неуспешен опит на алхимик да възкреси човек чрез човешка трансмутация. Получените деформирани същества по-късно са изложени на непълни философски камъни, които им позволяват да приличат много на починалите хора, които са били предназначени да бъдат. На 8 място се нарежда Лъст. Лъст е един от първите въведени хомункулуси. Лъст беше толкова красива, колкото и смъртоносна. Жената можеше да използва пръстите си като оръжие, подобно на копия, които можеха да раздобряват плод и кости като хартия. Това подло-умение ще бъде използвано срещу Мейс Хюс, да му попречи да разкрие корупцията в Аместрис. Като основен агент в плановете на Фадър, Лъст беше използвана предимно като убиец и агент на разузнаване. Тя може да успее да се защити в битка, когато е необходимо. Въпреки че срещу компетентни, решителни, подготвени алхимици като Рой Мустанг, нейните умения са недостатъчни, за да я гарантират оцеляването. На 7 място се режда Готуни. Готуни е толкова глупав, колкото подсказват неговите изпъкнали черти и празен поглед. Той е най-малко интелигентният и квалифициран член на хомункулусите. Лишен от фенес дори повече от Слот. Въпреки това той е по-смъртоносна заплаха от Лъст поради портала, който може да отприча от стомаха си. Неумолимото размухване може да накара много противници да изчезнат завинаги, оказвайки се за смъртоносно и неочаквано оръжие за корпулентния злодей. Това също го прави отличен помощник при изчезването на всичко, което отец смята за неудобно да съществува. На 6-то място идва Енви. Енви може да изгледа сравнително незрачен, въпреки че той е способен да се трансформира в масивна, подобна на дракон аберация, която е също толкова плашеща, колкото предполагат неговия трон във външен вид. Той представляваше сериозна заплаха срещу Ед в множество случаи, като странната му физиология демонстрираше, че е отлично оръжие. Енви обаче няма ясни средства да се защити от директни атаки и се колебае срещу безмилостна опозиция. Това се вижда от унизителното му поражение срещу Рой Мустанг и интуитивното му заредена помощ на алхимия. Въпреки че в състояние да приеме подобието на пляшката си и да предизвика колебания в тях, това не гарантира, че може ефективно да имитира своите цели. На 5-то място се нарежда Слот. Слот е най-силният от своите братя и сестри хомункулуси, може би и най-бързия. За съжаление обаче трудно контролираше скоростта си. Въпреки че това все още предполагаше, че скоростта му беше заплаха за противниците му, липсата на посока му пречи да стане най-голям последовател на Фадър. Независимо от това, той успя да издържи на огромно физическо насилие, отхвърляйки атаките на Армстронг и силите, командвани от сестра му Оливия. Освен лошите му навигационни умения, хомункулусът също се регенерира бавно, което го прави уязвим срещу агресивни противници, които не се страхуват от внушителния му ръст. На 4-то място се нарежда Greed. Върховният щит на Greed може да го огърне в непроницаема метална субстанция, която е в състояние да издържи почти на всичко. Когато се разпространи по цялото му тяло, той всъщност има остри ногти като браснач, които можеха да разкъсват опонентите му по-ефективно от всеки меч. Това го прави един от най-силните хомункулуси и решаващ съюзник на братята Елри. Единствените му недостатъци са неговата сравнително разочароваща скорост и факта, че не може да излекува цялата си и да поддържа стеста си едновременно. Това би бил факт, който Брадли щеше да използва в битките си един срещу друг, използвайки го, за да го победят във всеки техен сблъсък. На 3-то място идва Кинг Брадли. Той не само трябваше да заслужи позицията си, изпращайки десетки претенденти, за да поискат короната му владетел на Аместрис. Тялото му не споделя свойства на неговите братя и сестри. В резултат на това той не може да се лекува както тях и остаря естествено, така че хората да не му станат подозрителни относно истинската му самоличност. Колкото изтощително да звучи това за целите му, Брадли беше най-полезният слуга на Фадър. Фюрер може да избяга куршуми, да прорязва танкове и почти успя да обезглави Greed преди да успее да активира най-добрия защит. Дори последната си битка срещу Скар ще бъде спасен чрез божествен акт на провидение, вместо да победи пресметливия тиранин чрез собствените си заслуги. На второ място се нарежда Прайд. Селим Брадли, известен още като най-могъщото творение на Фадър. Не само, че той е най-възрастният след тях, сенките му служат като да несравнимо многофункционална програма, балансираща нападение и защита, за да го направи почти неудържим. Силата на Прайд беше толкова голяма, че той почти успя да победи героите сам и можеше да пробие друг хомункулус, за да ги погълне за секунди. Въпреки че светлината и огъня са сред най-големите му слабости, той има опит да се справя с тях, когато се справя срещу пляшката си. В крайна сметка, прекалената самоувереност на Прайд щеше да бъде неговото падение, тъй като предателството му на Кингли щеше да накара подпълния алхимик да го безпокои в най-критичния му час.
На първо място е ясен кой ще бъде. Фадър. Въпреки че той е създал много хомункулуси, Фадър в крайна сметка започва като един по-известен от джуджицу в колбата. Въпреки това, като прародител на своите деца, неговата сила значително засенчва тяхната собствена. С душите на мистрис, които го захранваха, за да се противопостави да атакува самия бог. Дори след като беше отслабен, той все още притежаваше силата да изтръгне Грид от тялото на Линк Яо, последния акт на отчаяние и злоба. Огромният интелект и необузданата сила на баща му го правят може би най-смъртоносния герой в историята на Fullmetal Alchemist Brotherhood. Ето го ранг листа, в случай че някой е забравил. И това ще бъде до тук. Благодаря за гледането и до нови срещи.